Сещате ли се за онези моменти, в които сте отворили графиката, всичко изглежда подредено и изведнъж започват неочаквани движения на цената? Истината е, че повече трейдери губят пари не защото нямат стратегия, а защото не разбират времето и тайминга на пазара. В това видео ще ви покажа как ние в Trade Travel Chill България четем пазара от Азия към UK сесиите и как да ги използвате във ваша полза. Ако си нов в трейдинга, това е видеото, което ще ти спести месеци загуби и объркване. Аз съм Мартин от Trade Travel Chill България. Харесайте и се абонирайте, за да не пропускате бъдещи видеа. А ако искате да сте една крачка пред ритейл и да търгувате като маркетмейкър, разгледайте нашия курс и безплатен Дискорд. Линковете са долу в описанието. Карта на Азия обикновено е да сетне рейнджа за деня, който най-често е под или около 2%. Запомнете, че типичното поведение на сешените зависи от това дали Азия ще рейнджва. Ако има промяна в поведението, е възможно да обърнат ролите си и трябва да сме много внимателни в взимането на решения. Както говорихме в предишното видео, сетваме своя рейндж, може да добавите този рей като в Favorites и това, което искаме да измерим е тук най-ниската цена, която е в 30-минутния гап. Преди Азия дърпате своя рей докъдето искате, най-добре до края на US, разбира се, и след това най-високата точка, която се е случила преди гапа в UK. Това, което ни интересува, са тези две линии. Това е нашия рейндж в Азия за деня. След това е хубаво с този tool price range просто да измерите, за да видите какво точно се случва, какви са процентите и какво може да очакваме от следващите сешени. Друго важно нещо, на което трябва да обърнем внимание е всъщност дори и този рейндж да бъде 2 или 2,5%, е хубаво да обърнем внимание, че всъщност Азия в ситуацията не рейнджва, а всъщност рънва тренд. Това всъщност е работата на следващия сешън, за който ще поговорим след това, Лондон сесията. Когато видите подобно движение като това, всъщност трябва да сте наясно, че нямаме типичен сешън и това, което очакваме от UK е всъщност да вземе ролята на Азия и да консолидира в този рейндж. Ако слезем на 5 минути и се върнем малко назад, ето това е същия пример. Тук може да видите, това ни е екстеншъна, който ни показва къде започва Азия. Говорил съм ви за него, ако не сте го добавили. Market Session Times by Trade Travel Chill. Добавете си го, сложете му звездичка за фейворит, сложете го на чарта и го използвайте. Ще улесни много процеса на чартане, който използваме за тези сешени. Тук в ситуацията това, което виждаме всъщност, че идваме, тестваме този лоу и директно отиваме към това да сетнем айхода. След това вече се вижда, че UK не рънва slow тренд, а всъщност консолидира през по-голямата част от времето. Друго важно нещо, ще зумна малко, за да може да се вижда, за да сетнем Initial Low of the Day и Initial High of the Day в Азия е хубаво да виждаме такива кендали. Хамарите потвърждават, че всъщност тук е сетна този Low и тук също имаме Inverted Hammer отгоре за този High. След като видим подобен candlestick formation, искаме да задържим това ниво без да го брейкваме за поне 45 минути, за да бъде потвърден този low. Друго важно ниво, което ни интересува, обясних и в предишното видео, но ще ви покажа още веднъж. Това е 50% от този рейндж. Може да се използва Fibonacci Tool, така за да се вижда по-добре. Това ниво доста често е респектирано, 50% Азия рейндж, това е темплейта от предишното видео. Може да видите, след като сетваме хая, връщаме се и задържаме това ниво. Опитваме се да го брекнем, веднага след това го реклеймваме, получаваме ретест от горната страна и може да се каже, че това е един бърз скалп, който може да се вземе в UK. И ето тук един пример. Търпаме от 30 минути преди да започне Азия. Лоа, тегляме го, дърпаме хая, който се е получил в Азия. Виждаме, че това е рейндж под 1%, благоприятен за скалпинг, въпреки че не сме будни в Азия, е първото нещо, което искаме да видим преди да започнем да търгуваме UK. За тази стратегия говорихме в предишното видео, но тук показвам, че е благоприятно, след като видим рейндж около 1%, под 2%, разбира се, но самият чарт да си прилича на рейндж, а не да трендва през цялото време. След това е благоприятно да намерим своето entry някъде и да таргетираме високата точка, която е сетната в Азия. Може да видите всъщност колко чисто изглежда този трейд и разбира се,
трябва пак да си измерим 50% Азия, за да сме наясно точно къде бихме могли да реджекнем. Разбира се, тук вече ще говорим за US Map по-късно, след като реклемнем тук също имате entry, но това е друга тема. И понеже в това видео говорим за session behavior-ите и как движението в една сесия може да ни даде насоки за следващата. Няма как да не спомена нещо ключово, което е свързано с самата практика на трейдинг. А именно платформата, на която търгуваме, също има значение. Аз лично използвам Bitonix. Не само защото е стабилна и без излишни KYC проверки, но и защото чрез моя линк долу в описанието получавате 20% отстъпка от всички такси. И тук говорим за реална стойност. Един активен трейдър лесно може да си върне около $300-400 на месец само от такси. А това е нещо, което много хора подценяват. Таксите са един от най-сериозните скрити разходи, особено ако те първо започвате. Така че, ако искате да започнете да прилагате знанията си в реална среда, да тренирате execution и същевременно да не губите излишно от такси, Bitonix е отличен избор. Линкът е долу в описанието, пробвайте и вижте дали ви харесва. Лондонската сесия най-често работата на UK е да рънват бавен тренд в някоя посока. Характеризира се с висока ликвидност и често задава дневния тренд. Движенията обикновено започват в първия час, но доста често се случва да държат рейджа на Азия и в екстеншъна да пуснат в някоя от посоките и да пробият Initial Low of the Day или Initial High of the Day. Тук може да се види отново 1% рейндж, отваряме UK. Това, което може да направите, показва съм и в предишни видеа. Доста често използвам Fibonacci екстеншените. Тук може да видим Golden Pocket се задържа. Mini W. Говорили сме за тази стратегия също в началото на UK. Ако получите W на 5 минути, след това може да се види този slow тренд, който би изглеждал последния начин на някои от тези кендали. Просто да кажем, че може да се вземе entry и се таргетира хаят, който е в Азия. Това, което искам да разберете и да знаете е, че често може да видите подобен патърн, в който UK не успява да брейкне high или low на Азия Range и следствие на това дали новини или нещо подобно. За мен това са само извинения, но този патърн е доста често срещан и ако не успеем да брейкнем този рейндж и всъщност да го ретестнем отгоре, това, което се случва е сериозен дроп, дали в тази зона тук или в началото на US. Разбира, ще поговорим за тази зона след малко, но гледайте го, защото е доста интересен патърн, който също може да даде доста хубави ентрита. Да кажем, на някои от тези bearish кендали получавате ентри, което първоначално таргетирате Initial of the Day, но след като видите този кендъл, разбира се, няма да се форсите да затваряте позицията, а на първия кендъл, който всъщност тук съм сигурен, че е имало някаква ликвидност, като гледам волативността, която е влезнала в US, но пак просто за примера, ако сте рискували $100 в този трейд, профита ще бъде около $1100. Това също се случва в определени ситуации. Разбира се, тук вече трябва да се разгледат доста неща, които са от нашия DBD модел. Всъщност на кой левел сме, дали тук имаме разиграни 3 дроп левела на 15 минути, след това W и вече feed-up на самия модел. Това е от тези случаи, в които имаме Азия да ръмва в една посока, в случая нагоре, UK да ръмва също в тази посока, US да ретрейсне малко и да продължи този тренд. Това са 3 сешена в една посока, но това, което говорихме като сетъп в предишното видео, е всъщност този брейк на High of the Day, Initial High of the Day, който се сетва в Азия и на някой от тези volume кендали може да се вземе агресивно entry, но тук вече трябва да сме малко по-опитни и да знаем всъщност къде се намираме в модела. Обърнете внимание как цената реагира при тези нива на Initial High Low of the Day. Ако пробием с волюм както тук и не затворим след това обратно в рейнджа, това би било началото на дневния тренд. Тук идва хубав момент, в който може да се използва риба стратегията и ако пусна индикатора, може да се види всъщност как цял ден държим жълтите EMA и веднага след това брейкваме и продължаваме да возим този тренд. Тук малко по-агресивни сетъпи и вече след гледане на сешените по-дълго време може да се направи нещо подобно. Разбира се, трябва да си покрием рибаните и вече да возим
до началото на US. Аз бих препоръчал да се тейква профит преди началото на US, ако не сте сигурни в това точно къде се намирате в цикъла. За US ще поговорим след малко и за тези движения, които са в началото на сешените, какво следва след тях. Надявам се този пример също да ви е бил интересен и да навързвате нещата от всяко едно видео, което правя за вас. И още нещо, което искам да кажа, обикновено, но не винаги, ако азиатската сесия в разширението си тук направи бърз спайк или шейкаут по време на екстеншъна, UK сесията ще обърне тренда нагоре. Това точно, което виждаме тук, всъщност е този шейкаут и веднага след това UK започва да ръмва тренд нагоре. Тук също може да се каже, че имаме мини W на 5 минути и continuation. В американската сесия е най-големия волюм и обикновено тяхната работа е да съберат ликвидността. САЩ сесията може да тръгне и в двете посоки. Това е основното, което трябва да запомните. Обикновено US сесията търси ликвидност, често прави спайк в едната посока, преди да направят обръщане и истинското движение. Ето тук може да се види. Често също US ревърсват всъщност тренда, който е бил преди това в UK. Ето тук може да видите на 21-ви, всъщност началото на US е бързо движение нагоре и след това всъщност виждаме още по-голяма волативност в обратната посока. Точно този пример исках да ви покажа и в Trading Light, да видите какво се е случило и тогава и какво точно те таргетират. Имахме малко проблеми с Trading Light, за това не виждате чарт от преди това, но всъщност тук беше това движение нагоре, което показахме и веднага след това този дроп. Интересното тук е, че можем да видим 622 биткоина са били филнати на тази цена и всъщност след това започва голямото изкупуване, което продължава до нов all-time high, но целта на US в случая ръннаха едно движение нагоре и веднага след това изсипаха пазара, даблсайдите се случиха нещата и след това избраха още една посока, която беше нагоре. Малко са непредвидими, но са супер готини за трейдване, след като разберете всъщност какво се случва, а след като и научите модела, който търгуваме, ще ви бъде още по-интересно, сигурен съм. И тук един бърз пример. Преди малко ви показах ето този UK Burst, така наречен, който често е фалшиво движение. Също така може да видите тук, след като UK спайкват в бърста, US задържат и след това започва цялото това изкупуване. Това също е една от стратегиите, които са от UK към US, но за тях ще поговорим в някои от следващите видеа и по-дълбоко, разбира се, в Discord. Това са често срещани патърни, които също може да следите и да видите, че тези движения в края на сешените всъщност са манипулативни и могат да бъдат предвидими. И отново в комбинация с предишните две стратегии и това, което говорихме допреди малко за Азия. Тук виждаме Азия рейнджа е под 2%, UK брейква и US прави това фалшиво движение, което всъщност идва и ретества Initial High of the Day, който е най-високата точка на Азия рейнджа. Веднага след това хамър, след това още един хамър и бърз скалп нагоре до края на сешена. Най-често срещания патърн, който може да видите, е US да избере първоначално една посока, която всъщност да се окаже грешната и веднага след това да реализира нови лолове, както в случая. Това може да се види на много места в чарта. Препоръчвам да влезете и да разгледате чрез Market Session Times индикатора, просто да скролвате назад, да бектествате и да видите, че тези патърни се повтарят. Ето тук пак спайк нагоре, веднага след това в другата посока. Ето тук виждам запазени чартове, предполагам, че това е било от предишното видео, но тук имаме пак сходен патърн, не успяваме да брейкнем това ниво и веднага след това имаме дроп. US задържат и започва този голям тренд нагоре. Набързо, какво можем да очакваме от американската сесия? Манипулации около ключови нива. Казах ви, може да са liquidation левели 50% Азия, обратни движения веднага след това, ревърсали на истинско движение или само спайк в едната посока. И много често очакваме голяма волативност, около 3.30 наше време до към 5. След това вече хващане на някакво движение и ръмване на тренд за няколко часа. Също така, отново споменавам, може да използвате Fibonacci туловете, след като знаете какво се случва вече в сесиите, да си дръпнете Fibonacci тула, да след като мине UK
сесията и да изчакате тази манипулация, да видите кое ниво ще задържи. Това също е добра стратегия, която изисква малко поглед над пазара, какво се случва в предишните сесии, разбира се, бектестинг и след това вече, след като видите, че задържате някое ниво, може да дори да сте по-консервативни и да покриете предишния Fibonacci левел, след това може да таргетирате бързи скалпове, свингове, разбира се в този случай. Доста хубав свинг, 9% на акаунта ръст, ако влизате с 1% и така нататък. Давам ви примери, тествайте, бектествайте, пишете в коментарите, кажете ми дали имате някакви въпроси и дали тази информация ви е била от полза. Но още нещо, набързо само това, което обясних в това видео е Азия, очакваме ниска волативност, сетване на рейндж. Лондон, средна волативност, бавен тренд в една от посоките. САЩ, много висока волативност, ревърсали, обръщане на тренда, манипулации на високо ниво, таргетиране на ликвидационни нива, Fibonacci левели, ретестове и така нататък. По-надълбоко, много скоро ще влезем в US. US е любимата ми сесия, търгувам предимно нея, така че имам много да кажа там и да покажа, разбира се. Истинските трейдери знаят, че пазарът не прощава на тези, които бързат. Затова следващия път, когато UK отвори, не гледай просто кендалите, гледай структурата, гледай ликвидността, гледай реакцията около рейнджа на Азия. Ако искаш да задълбочиш и да научиш системата, която стои за тези сетъпи, може да я намериш вътре в нашия курс. Влез си в Discord, където всеки ден споделяме реални трейд идеи, сетъпи и анализи. Ако видеото ви е било полезно, абонирайте се и оставете по един коментар, за да ми помогнете да достигна до повече трейдери като вас. Чао и до скоро!